Здравейте, приятели! Днес ще готвим коприва. Първа стъпка е да си сварите копривата, да я отцедите и да я нарежете сравнително на дребно. Може и да не е много на дребно, както ви харесва. Аз използвах около 400 грама коприва, може би малко повече. Така че имайте предвид, че тя като се свари ще се спихне леко. Така че по-хубаво да има повече. Втора стъпка е да я задушите в масло. Аз това масло ще го оставя да се разтопи. Около 50 грама. И тогава ще добавя копривата. Нещо масло се поразтопи. Като хубаво е да не слагате котлона на последната степен. В случая моите са 3. Може и там, аз съм го сложила на 2, за да не може да не загаря много маслото. И е време да добавя копривата. След като добавите копривата, може хубаво да объркате внимателно. Аз не мога да снимам и да... обърквате си хубаво. Може да добавите още малко масло и сол. Оставяте копривата да се задуши за няколко минутки. Така, приятели, когато вече ви се позадуши копривата, може да добавите и червения пипер. Добре. Тук най-важното е да слагате и постоянно да бъркате. Защото червения пипер много загаря. Само че аз имам малко стъп. Това е много лесна рецепта. Трябва просто да внимавате. Както казахме, да не ви става червения пипер на бучки. И когато вече не го виждате с такава червена консистенция, просто е хубаво да го свалите вече от огъня и да не загори. Така, приятели, когато вече сервирате манджичката, копривата, поднася се с кисело мляко. Може да си добавите също сирене или яйце. Обърква се и е готово за консумация. Трябва да получите такава подобна консистенция. Може да си го консумирате с хляб. Просто е перфектната разядка. Надявам се да ви е харесала рецептата и до скоро!